шифти, бе! Цял ден, бе! Цял ден не съм спрял да бачкам! И в момент си говоря на вятъра! Със сарказъм ли си говорим? Със сарказъм ли? Не го виждам сарказъм, някъде отишъл, няма го. Често говорим за стил, но малко хора осъзнават, че това се крие именно в малките детайли. Не знам къде е отишъл сарказмът, но знам, че и вие можете да се здобиете с такъв открояващ се кълъв, посещавайки Casix.bg. Дизайните са им страхотни, имат богат избор от модели и можете да намерите точно това, което харесвате. Нека разгледаме основната функция на един кълъв. Да предпазва GSM-а. Лицето няма как да докосне каквато и да е повърхност благодарение на бордерите в края, а това ще ни спести драскането и захабяването на дисплея. Отиваме отзад на гърба, където виждаме абсолютно същите бордери около камерата, която е най-изпъкващият и най-уязвим елемент от целия телефон. Посетете Casix.bg, уверявам ви, че ще си харесате нещо.